Здравейте и добре дошли в моят канал. Днес ще ви разкажа за 5 начина, чрез които винаги може човек да има хубаво настроение. Аз съм Звезди Недева и ще се радвам да останете до край с мен. Единият от начините е, когато спрем да слушаме твърдението, то е нормално от възрастта. Дали си млад, дали си стар, каквото и да ти се случва, чуваш едно непрекъснато обяснение, то е нормално от възрастта. Това, че нямаш настроение, нямаш мотивация, отпуснат си вял, нямаш емоционален тонус, не си във форма, не можеш да се освободиш от излишните килограми, то е нормално от възрастта. Напротив, не точно така. Винаги можеш да бъдеш и в тонус, и да във форма, и в добро настроение, и да се освободиш от излишните килограми, независимо от възрастта си. Просто трябва да подхождаш по-различно, като обръщаш повече внимание на съня, на стреса, на качествената храна и хормоните, независимо от възрастта. Вторият начин, чрез който можем да се чувстваме разкошно, това е нашият избор за храна. Тоест, какъв избор ние ще направим относно храната, която ще приемаме, зависи какво настроение ще имаме. Защото хормонът на стреса идва от червата. И когато ние се грижим с внимание към тях, подаваме повече фибри, повече зеленолистни зеленчуци, повече омега-3, повече продукти, които са ферментирали. Тук давам пример краставички, киселозели и да не забравяме българското кисело мляко. Ние ще поддържаме нормална чревна среда, която няма да възпрепятства хормонът на щастието, а именно серотонин, защото той идва точно от червата. Трети начин казва се малка победа. Един ден да бъдем без всякаква захар, под всякаква форма. Какво ще се промени? Ще имаме по-ясна мисъл, по-лек стомах, по-малко апетит, ще бъдем изпълнени с повече енергия, повече емоционален тонус и по-хубаво настроение. Четвърти начин за по-хубаво настроение е, когато слушаме тялото си. Тялото винаги подава сигнали дали ние нещо правим добре за него или не добре. Дали едно нещо е в повече или в по-малко, недостатъчно е или не е подходящо, защото всяко едно тяло си има свои собствени нужди. Няма значение братовчетката или приятеля или така нататък. Техните тела имат други нужди, твоето тяло има неговата си нужда. И пети начин за по-хубаво настроение, това е митът, най-вероятно сте чували, че плодът винаги е полезен, дори и вечер. Не е точно така. Защото фруктозата затруднява по принцип работата на черния дроб. И когато това е вечерта, затрудненият черен дроб ще затрудни и нашият сън. А когато нямаме качествен, хубав сън, ние нямаме и хубаво настроение. На сутринта се събуждаме отпуснати, едни без мотивация. Май мързела ме е хванал. Не ви е хванал мързела. Просто имате затруднена работа на черния дроб през нощта. Така че винаги е полезно, винаги е здравословно, когато приемате храната в точното време, в точното количество и правилното, подходящо за вашето тяло съотношение. Допадна ли ти тази тема за начините за настроение, защото аз мога да разкажа още няколко и то доста по-интересни начини за хубаво настроение в следващо видео. Ще се радвам да коментираш под това видео, за да мога да направя и следващата част с други 5 начина за хубаво настроение. Благодаря за отделеното време.